Кой е Силвио Томов и каква роля играе в град Самоков втори? Здравейте, аз съм Силвио Томов, музеен работник, уредник в исторически музей Самоков и любител фотограф. Разкажи ми за страстта ти към фотографията и откъде тръгва тя. През 2020 година се запознах с една дама от Самоков, Росица Тренкова, оперна певица и активен общественик. Тя е роднина на Петър Боев. Петър Боев е български фотограф, автор на 2 книги за историята на фотографията в България и също много активна личност обществено. Тя ме запозна с неговите роднини, почнахме да го проучваме, спасихме неговия архив, половината от него дойде при нас в музея, другата половина в София. Всъщност той е свързан с Самоков, неговата майка от Самоков. И така покрай проучването на неговия живот и творчество започнах аз да се занимавам с фотография. Запознах се с Николай Трейман, който е правил интервю с него. Попаднах в неговата фотошкола и така започнаха нещата. Там се занимават много активно с аналогова фотография, лентова фотография, стари техники, въобще едно по-философско отношение, задълбочено към фотографията, не е масово разпространеното, което е някак повърхностно. Какви чувства ти донася това да снимаш? И откъде всъщност черпиш вдъхновение и мотивация? Фотографията, както много положителни и хубави емоции, така може да донесе и много. Едно произведение влияе както на автор, който го създава, така и на публиката. Често са ми казвали, че може би, и аз го усещам, най-хубавите неща са се получавали в моменти, в които не се чувстваш много добре емоционално, психически. Това е голямо предизвикателство. Веднъж захванеш ли се, след това трудно може да спреш. Поне аз така го чувствам. За всеки е различно. Кои са любимите ти фотографии и какво те впечатлява в тяхното творчество? Може би трябва да започнем от България. Все пак ние живеем в България, ние сме в град Самоков, има традиции в това отношение. Разбира се, Карастоянови фамилията, но и други имена, които са направили много в фотографията. Мен ме интересуват повече хора, и като историк, разбира се, които не са толкова известни, по-малко познати, за които се знае малко и колкото и нескромно да звучи, така започнах да проучвам такива хора, да пиша за тях. Едно такова име е Такор Кюрдян, който си отива доста млад, така световно известен фотограф, но в България е малко познат. Свързах се с неговата дъщеря, направихме един материал за него, също една жена от Бургас, Елисавета Баркова. Хора, които разширяват границите на понятието фотография, което за много хора в наши дни, млади хора най-вече, е просто едно потискане на копче, фотошоп, да говорим за времена без интернет, химията по стария начин. А вече ако трябва да говорим за световни фотографии, това пак са хора, експериментатори, Ман Рей, Ласло Моколинаги, хора, които наистина поставят под въпрос какво е фотография и остават много ярка следа в това изкуство, защото преди всичко това е изкуство, но може да бъде и много други неща. Обичам хора, които са смели, търсачи, иноватори, обичат предизвикателствата, по-нестандартни автори. Разбира се, харесва много и черно-бялата класическата фотография. И оттам дойде и всъщност заниманието с тази вече стара аналогова фотография и всички други стари техники, като има над 200 начина за правене на фотография. А какви всъщност са стиловете, които могат да се видят на изложбата? Изложбата показва класическа аналогова черно-бяла фотография, разбира се цифрова. Аз не съм противник на модерните технологии. Важно е не... Разбира се, че е важно средството, но важно е не толкова средството, а какво искаш да покажеш, какво искаш да предадеш, каква е емоция, какво настроение. Една снимка било направена с цифрова камера, модерна, супермодерна, или по много стар начин, много трудна за техника изпълнение. Ако в нея няма мисъл, няма някаква емоция, някакво послание, не виждам смисъл. В крайна сметка всеки го толкова различно и това е хубаво, особено на абстракцията, примерно. Аз виждам едно, друг може да види друго, нещо за себе си, нещо уникално.
Но, за съжаление, виждаме много в наши дни перфектно изпълнени изображения, в които просто няма нищо, няма емоция, няма чувство. Дори това е хубавото на тези стари техники. Това, че дори да има самото копие, изображение, някакъв недостатък, нещо, това може да го направи уникално. При много от тези техники ти произвеждаш едно и също изображение 100 пъти, да кажем, но всяко копие е различно уникално. Както, например, при графиката или дори при новата фотография. Така ти копираш от негатива една и съща снимка, но всяко копие е различно, не зависят нещата само от теб, важна е химията, важни са много неща. Това са процеси, при които има много стъпки и ако се обърка един, може да се провали всичко и да започнем от начало. Нямаш гарантиран резултат, както при новите модерни технологии, които в крайна сметка са направени, за да се постигне възможно най-добър резултат от хора с малко познания и знания. Но не отричам. Малко се отклоних. Ами има и без камерна фотография. Лумен принт се нарича. На слънчева светлина се поставят предмети върху фотохартия, след което тя се фиксира. Това са едни цветя, като те са 4 работи. Там след това се появиха едни птици. Съвсем случайно така са се наредили формите. Също така от един филм лента, който преди проявяването го потопихме в вино, излязаха много интересни форми. Някъде има изображение плюс различни други ефекти, докато някъде изцяло е разтопило емулсията и просто са се появили някакви форми, които дори не мога да кажа, че аз съм ги създал. Това е някаква симбиоза между автор и самия процес химическия. Разбира се, доста класически няколко портрета, няколко мои снимки. Аз съм на тях и няколко изненади. Разкажи ни още малко за процеса по проявяване на снимките от лентовия апарат. Ти разказа малко, но разкажи за тъмната стая, в която се проявяват, за спецификите, за химията, която е необходима. Ами да, всъщност аналоговата или лентовата фотография върви с много специфики, много изисквания след себе си. На първо място наистина трябва да имаш някакво помещение там, в което да се случва цялото нещо, съответната химия, фотохартия, вани. И наистина това е един дълъг процес, по-скоро творчески, при който едно нещо може да... една малка грешка може да обърка цялото нещо. Много хора снимат на лента, след това проявяват филма, дигитализират го, но нали, ако искаме да следваме, както е било едно време, целият процес трябва да бъде по този начин. Наистина творчески процес и трябва да се има предвид, че едно изображение може да бъде от вече готовия негатив копирано и 100 пъти, докато се получи идеалното копие на хартия, което да участва в изложба или просто да бъде подарено на някой, така че се изискват и доста здрави нерви, но просто фотографии споделят, че това действа успокояващо. Сега, ако може да се върна малко за фотографите, за които говорихме, освен че споменах Николай Трейман, който е мой учител, имах щастието и възможността да се запозная с много български фотографии от най-големите имена. Това е изкуство. Гадо Кишишян, например, Станка Цонкова, Александър Иванов, все хора, с които общуването ме обогати, от които съм научил много, които са ми помагали с съвети и с чисто практически неща, така че да, имах покрай това нещо щастието да опозная не само хора, които вече са си отишли следвайки ги, наистина да общувам и с доста български фотографии. И в историята на българската фотография още има какво да се живее като изследване, като има какво да се напише. Няколко души се занимават така по-професионално. Има поезия изява. А как подбрахте кои снимки да са на изложбата? Това е най-трудното. Обикновено много фотографите работят върху някаква серия. Примерно Бащи и синове, Гадо Кишишян има серия Трудови войски, нали, след това участва на изложба и работиш години и месеци върху някаква тема.
При мен особеното е, че аз не мога да се спра върху едно нещо, например да кажа аз правя само чинотипия и това искам да съм известен, всичките там разновидности. Ами мен доста неща ме интересуват и искам да, като прочита за нещо, да го пробвам и на практика как се случва. Затова първата изложба, която направихме, беше под мотото фотографски експерименти, историко-фотографска изложба. 7-8 техники, за всяка от тях по малко информация, как се прави, кога е открита, измислена, кой я прави в България, ако се практикува. Защото в това отношение също няма много информация и това и мисля, че се получи добре, беше полезно. Това беше организиращия принцип, докато тук се получи малко така стихийно, спонтанно, по-скоро обединяваща е емоцията зад всичките тези неща и идеята, която ги обединява, а не чисто като техника, но труден е подбора, да, определено. А каква е идеята всъщност зад кадрите? Това са в повечето случаи различни мои спомени, неща от моя живот, свързани. Аз как се виждам, хората около мен как ме виждат, защото дори една фотограма с цветя, по-такава абстрактна форма, каквито има, тя изразява по някакъв начин вътрешния свят на творец. Аз съм съгласен, че нали, човек, който е фотограф, има някакво такова становище, снима само портрет и снима на улицата, което вижда. Тези неща, пък дори и нещо вече чисто още по-абстрактно, отразява вътрешния свят на този, който го създава и вече всеки може да види нещо различно. Това е хубавото, че изкуството е доста свободно за интерпретация. Разбира се, има правила, които трябва да се спазват и да се усвояват различни неща, но не е математика, няма правилно и грешно, за щастие. И разбира се, всеки е свободен да хареса и да не хареса дадено нещо, не е нужно да те харесват всички. Тогава определено бъркаш някъде. Виждаме за теб много богата колекция от всякакви апарати. Разкажи ни откъде са, какви са, виждаме аналогови апарати, ти имаш полароид и цифров апарат. Разкажи за разликата между тях и кое ти харесва най-много. Може би трябва да започнем отзад напред. Последно получих подарък тази камера и всъщност реших да пробвам дали работи. Да я ползвам, но каза, че работи. Почти няма какво да се счупи. Полароидите са хубаво средство за определени идеи, когато искаш да ловиш някакъв момент, нещо. Хубавото е, че след 10-15 минути виждаш там дали снимката не е ли. И пак не всичко зависи от теб. Много изненади може да ти поднесе и в момента с това се занимавам. Основно, разбира се, с другите неща. Постепенно започнах да колекционирам. Не всички са работещи. Първия, всъщност, който снимах, беше подобен на апарат, който е ползвал Петър Боев и това е и първата ми снимка, която направихме с Николай Треман в София на графа при седмочисленици в една градинка, както той всъщност пресича трамвайните релси на забавена скорост с хората. Апаратът е, както казах, по-рано средство. Да, трябва да го познаваш, трябва да всички, но може би най-любимите ми снимки са тези правени без фотоапарат, когато просто има някаква симбиоза между човека, който ги прави и химията. На предишната изложба имаше серия от 4 снимки. На една от тях имаше нещо като човешко лице, което се появи при потапяне на фотохартията в проявите и фиксаж на светло. Това е уникално изображение, което няма как да се повтори. И мисля, че това също има своя чара, защото ако това нещо го мултиплицираш 10 или 100 пъти, то вече губи своята стойност. То е притежение на един приятел, така че зависи от настроение, от моменти. И наистина смятам, че определен тип техника пасва на определен тип снимки. Може да се изрази по този начин, но някои изображения съм ги пробвал и в най-различни техники. Пак ме интересува какво ще се получи на практика. Нямам претенции, че това, което създаваме
някакво изкуство. И в крайна сметка това правя, това ми харесва, не мога вече да не го правя. И ако се хареса на някой, чудесно. Както казах и по-рано, не може да харесаш на всички, вече отива към начало работата. Сте основните избори вдъхновение, едва ли не? Ами това е мисъл на Гаро, нали, не е момент да се присвоявам, че един добър фотограф трябва да познава и балет, музика, кино, всички други изкуства. Много харесвам изобразителното изкуство. Всъщност, като почнах работа в историческия музей, освен уредник нова история 20 век, другата ми длъжност е да отговарям за галерията и така имах възможността да се запозная с творчеството на много самоковски художници и други художници, които са правили изложби при нас, да науча много неща, филми, много ме вдъхновяват и въобще някакви дори случаи от живота може да бъде някакъв спомен, нещо, което се връща, което доста е застъпено в тази изложба сега, за разлика от предишната, затова се нарича за връщане. Всъщност фотографията ни помага да съпреживеем тези неща отново и отново, по някакъв начин вече и заедно с публиката, защото в крайна сметка, колкото и да работиш в някакъв момент, трябва да ги покажеш тия неща, пък било и нали, дори след като тебе те няма да ги покажат. То пак това е някакво непряко общуване между твореца и което създава по принцип, не само за фотографията. Тези фотоапарати работят с лента. Има два вида, но масово разпространената има 36 кадъра. Снимаш ги. Вадиш филма на тъмно, слагаш го в специален съд, наречен доза за проявяване, проявяваш го, фиксираш го, съхна и след това вече от този филм веднъж обработен, той съхранявам правилно, може да е вечен. Правиш снимки на хартия, може да бъде сканиран, естествено имаме модерни технологии. Специален апарат има, наречен копиран апарат или увеличител. На зелена светлина се работи, защото фотохартията вижда само зелена или червена светлина. С помощта на този апарат определяш и на хартията колко голямо да е изображението. Нужна е съответната химия, проявителя, нали, проявява, показва изображението, сажа го фиксира, но това е един наистина много творчески процес. И това, разбира се, лежи не само за аналоговата фотография. Това са техники, които изискват повече оглобяване, повече време. Не е просто да запишем 5 снимки от 500 на диск, по другите да ги изтрим, защото не ми харесва. Учите на търпение, на постоянство, не всичко зависи от тебе. Една малка грешка, както и по-рано казах, може да обърка всичко. Предизвикателството си е по-сложно, но и някакси по-друго отношение. Естествено, това не означава, че една снимка направена по този процес или по някои от другите автоматически става шедьовър, но и са и много други неща, които да са на лице, за да... Той е доста субективен, но може би трябва да кажем и малко за конкурсите. Самоков провеждаме всяка година от 17-та година насам един фотоконкурс на името на Анастас Карастоянов, национален първи български фотограф в България. И участвам с по една-две снимки в финалната изложба, което означава, че все пак са видели нещо. Тях, разбира се, не си правя някакви илюзии за награди и така нататък, защото е доста рано за това. И това също доста субективно с наградите. В крайна сметка, аз и хората, които се занимават така с малко по-алтернативни неща, сме наясно, че това не се копира доста в България и никога не се е копирало толкова. Коя е най-голямата награда за теб? В фотографията или изобщо? В фотографията и изобщо. Най-голямата награда, то нещата са свързани. Така имах щастието да общувам и по-рано го казах, не само с хора фотографи, с много интересни хора, било в Самоков и не само. И общуването с тях наистина така обогатява и приятелството. Те някакси нещата са много навързани, едното върви с другото и няма как. Обичам така, обичам да съм сред природата. Това са. Тук сме в Самоков, имаме прекрасна природа. Цяло да, мога да кажа, че обичам живота. Не съм, но може би когато ти лично си удовлетворен, или пак говорим за фотография, нещо, което се е получило, тогава вече много не те интересува кой какво ще каже. Разбира се, слушам се в
не съм самовлюбен. Идиот, който си мисли, че знае всичко и това пък е пагубно. И на изложбата има и по-нестандартни неща. Това са няколко инсталации. Два манекена, мъжки и женски. Така, облечени по подходящ начин и с фотоапарат. И всъщност това може да бъде всеки и никой. Казват се посетители, защото в живота ни изковират най-различни хора. Някои имат по-голяма роля в него, други по-малка. Всеки може да асоциира тези два образа с каквото си пожелае. Мисля, че така има голяма загадка. Другото всъщност е свързано с истинска случка от моя живот. Моите родители се разделиха като бях на 7 и съм на гости на баща ми, звъни телефона и ми каза, че дядо ми е починал. Всъщност става телефон. Това така много ми се е набило в детското тогава съзнание. Той имаше и има така важна роля в моя живот. Съжаление си отиде 20 години, но такъв е живота.